И сега ще ви представя своите любими интериорни растения и моля ви не се очудвайте, че те са може би най-лесните за поддръжка. Растение номер 1 е кактусът. Кактусът стои много класно и шик в интериорите, придава една тежест на интериорите и е изключително лесен за поддръжка. Нуждае се от малко повече светлина и сравнително рядко поливане. Растение номер 2 е фикус бенджаминът. Това толкова популярно по нашите ширини растение всъщност въобще не натежава в интериора, много е красиво и е супер лесно за поддържане, нуждае се от сравнително рядко поливане, много, но индиректна светлина и почвата му се обработва изключително лесно. Растение номер 3 е монстерата. Монстерата има уникално красиви листа, изглежда изключително и е може би едно от най-лесните за поддържане растения, защото се нуждае от много рядко поливане и е може би едно от най-некапризните растения. И номер 4 са билките. Билките са един уникален начин да вкарате природата от дома си и няма нищо по-хубаво от това да си откъснеш от босилека и да си го сложиш директно в салатата. Ако видеото ви е харесало, последвайте ме и коментирайте за повече такива видеа.